размаха пръст на Турция, ще има ли екзекуции след преврата? Това са новините в понеделник. Хиляди в затворите. Чистката в Турция придобива стряскащи размери. Предаваме от Истанбул след броени минути. Напрежение между София и Белград. Сърбия праща войска на границата си с България. Минута мълчание в памет на жертвите от Ница и освирхване за френския премиер. И отново у нас ремонт на столичен булевард. Асфалтираха и дърветата. Полицаи в Турция уволнени. Масовата чистка след неуспелия преврат продължава близо 70 часа след метежа. Трагедията в цифри изглежда така. 208 загинали, сред които 145 цивилни граждани. Ранените са 1491. Само за два дни арестуваните са вече над 7500. 7543 е точната бройка. Всичко по водещата тема сега от репортерите на Нова от всички горещи точки. Започваме с Надя Ганчева, нашия специален пратеник в Истанбул. Надя. Акция по залавяне на участници в преврата в военната академия в Истанбул. Тя започна рано сутринта и продължава и в момента. Издирват се хора, които по някакъв начин имат общо с опита за превземане на властта тук. Иначе управляващите съобщиха, че до момента задържаните са 7500, сред които около 6000 военни. И тук има задържани военни. Ето и полицейските коли, които все още стоят тук. Полицаите са вътре, издирвайки още участници в опита за преврат. А иначе че хората в Истанбул се разделиха в мнението си за това дали е правилно или не е правилно това, което се случва. Тези, които подкрепят Ердоган, смятат, че политиката е правилна. Именно те излизат на шествие всяка вечер навън на улиците. Опонентите на управляващите обаче смятат, че той се е възползвал много добре от създадената ситуация, за да може да увеличи властта си. Ето повече за техните мнения. В нощта на преврата всички в Турция получили съобщения на мобилните си телефони. Лично от Ердоган, поне така смята Кахар. Запазил е съобщението и ни го чете на глас. Синове на турската държава в Анкара и Истанбул започна преврат. Има атаки срещу нас. Ние трябва да излезем на улицата и да спасим държавата си. Това не беше по принцип да се биете с военните. Такъви думи не съществуваха в съобщението. Категорично отказах, когато не разбирам каквото става. А това, което се случило след като хората излезли на улицата, било страшно. Хората взеха танковете, свалиха военните, полицаите ни помогнаха. Не бях оплашен. Ако умра, няма проблем. Аз се бия за демокрация. Нормално беше да се излезе на улицата, но не беше нормално да се режат грала на военните и да се крещят такива религиозни призиви. Излезлите на улицата в деня на преврата обаче искаха смъртни наказания. А Ердоган заяви, че ще изпълни всяко искане на народа. Братя мои, като правителство и държава ние чухме вашето искане. Не можем да го игнорираме. При демокрацията, каквото каже народа, това се прави. Защото този, който организира преврат, трябва да плати цената. За опонентите на Ердоган, случващото се е много опасно за Турция. За него това беше перфектната ситуация, защото сега той е по-могъщ от всякога. Сега религията ще вземе властта на цяла Турция, защото Ердоган има цялата сила и ние ще се изправим срещу много лоши времена, които се задават. Най-неразбираеми за много хора са митингите, прераснали в политическа кампания, с скара, сцена и агитационни песни. Не може да останем по домовете си сега, защото не е свършило всичко. Може пак да ударят. Би трябвало да има и някакъв траур. Жалко е тех цивилни най-вече, които умряха. А за цивилните, които загинаха, почти никой не говори. Знае се само, че жертвите са близо 300 в цяла Турция. Информация за това, кои са те и къде са загинали, липсва.
Ще завършим с една любопитна подробност, която разбрахме от местните медии. Оказа се, че хората, които са излезли на улицата, за да спрат преврата, са се организирали с съобщения, изпратени от държавата, както и през социалните мрежи. Военните, които се опитаха да превземат властта, пък са организирали също със съобщения, но в WhatsApp. Това са разкрили разследващите на опита за преврата. А какво точно са писали военните и споменавали ли са всички имена на участниците, се надяваме да разберем от официалната информация, която трябва да излезе по-късно. Специалният ни пратеник в Истанбул, Наря Ганчева. Наря, благодарим за информацията. Говори Анкара. Не военните, а магистратите са организирали опита за преврат в Турция. Това каза в студиото на Здравей България тази сутрин турският посланник в София Сюлейман Гюкче. Бунтът в Турция избухнал точно когато властите са се подготвили да задържат магистратите противници на Ердоган. Така Сюлейман Гюкче обясни скоростните арести на близо 3000 турски съдии и прокурори и обезглавяването на съдебната власт. Срещу тези прокурори и съдии имаше една подготовка. Защо точно този ден се случи този опит за преврат? Защото те искаха да предотвратят тази подготовка. С това посланникът отговори на обвиненията, че Ердоган сам е изсценирал метежа. Категоричен е, че в опитът за сваляне на Ердоган са участвали няколко хиляди души от армията. Те обаче са много малко на фона на 650 хиляди турски воени. От около 400 генерали, 60 били тези, които са замесени в действията от преди 3 дни. Това е дело на една хунта в Турция. Участниците са ограничени с няколко хиляди души. Тук говорим за една терористична организация, която се опитва да завземе държавата. Убеден е, че за подготовката на такъв преврат е нужно много време. И тук, според посланникът, е връзката с магистратите. Това е една мащабна акция на терористичната организация на Гюлен, с която ние от години се занимаваме. Той твърди обвиненията, че завръщането на Ердоган в Истанбул е било помпозно. В същото време Европейският съюз предупреди Турция да не използва опита за преврат, за да прави чистки. А Германия добавя, че ако Анкара възстанови смъртната присъда, автоматично прекратява кандидатурата си за влизане в Европейския съюз. Темата Турция влезе извънредно в дневния ред на срещата на министрите на външните работи, към която се присъедини американският държавен секретар Джон Кери. Антуанета Николова предава сега. Бързите и масови арести само часове след опита за преврат обезпокоиха европейските столици, а общото становище е, че репресивните мерки приличат по-скоро на разчистване на сметки на Ердоган с опозицията, отколкото на възстановяване на нормалното ежедневие в Турция. Снимките и любителските видеоклипове на стотици полуголи арестанти, които полицията бие, унижава и товари на затворнически бусове, възмутиха евролидерите. Ние сме тези, които казват, че върховенството на закона трябва да бъде защитено в тази държава. Няма никакви извинения за стъпки, които отдалечават страната от това. Според Европа, притеснително е, че чистката изглежда предварително подготвена още преди опита за преврат. Затова Брюксел предупреди Анкара да не се погазват човешките права и още, че връщането на смъртното наказание ще сложи спирачка на плановете на Анкара да влезе в Съюза. Страна, която има смъртно наказание, не може да бъде член на Европейския съюз. Следователно, въвеждането на такова означава край на преговорите по присъединяване. Да не се стига до спирала от насилие и в никакъв случай да не се стига до възстановяване на практики, които са отречени в европейския контекст, говоря за смъртното наказание. От Брюксел българският външен министър защити решението си да не позволи на посланичката ни в Турция да коментира събитията от последните дни. Нито един посланник в такава ситуация не може да се позволи да прави публични изявления. Публичните изяви и послания се централизират в случая. В ролята си на външния министър в Брюксел дебютира Борис Джонсън, човекът, който се превърна в лице на кампанията за излизането на Обединеното кралство от Евросъюза. Посланието, с което идвам при нашите приятели, е, че ще изпълним желанието на нашите хора да напуснат Европейския съюз, но това не значи, че напускаме Европа и оставяме нашата водеща роля и участие. Брюксел, американският държавен секретар Джон Кери
коментира исканата от Турция екстрадация на ислямския проповедник Фетула Гюлен, когато Ердоган посочи като организатор на опита за преврат. Джон Кери подчерта, че Турция трябва да представи реални доказателства, а не твърдения. Антоанета Николова с подробностите за срещата на европейските външни министри. Случващото се в Турция, коментира и премиерът Бойко Борисов в Фейсбук. Цитирам, наблюдавайки събитията в съседна Турция, съм силно притеснен от ескалацията на реваншизъм и спиралата от насилие. Винаги съм бил за спазване на законите, така както считам, че изборите са единственият демократичен начин за промяна на властта. По същия начин насилието ражда насилие. Мир с война и убити не се постига, казва още Борисов. И медали по време на преврат. Българският детски отбор по спортна аеробика се завърна от Олимпиада в Трабзон, Турция, с 5 медала и с спомените за кошмарната петъчна нощ. Децата и треньорите им прекарват нощта на осуетения преврат сравнително спокойно. Научават за метежа от джамиите. Имаше молитви по джамиите на всеки няколко часа. Може би е бил Ердоган, са го пуснали на всеслушание. Някои децата почнаха да се паникьосват, имайки при другите отбори. Ние седем и обяснихме и ние сме на час и полна полет от мястото. Засилиха се мерките за сигурност, не ни позволяваха да излизаме след 10 часа, не ни позволяваха да излизаме на открити места, защото беше опасно. Ръководителите на учениците уведомяват родителите чрез група във Viber и Facebook. Моя мъж ме предпази от това нещо. На сутринта обаче, като си пуснах новините, разбрах, че нещо много страшно се е случило. Звъннах на детето веднага и се свързах. И общо взето тя беше много спокойна. Там нещата също бяха спокойни. И не преживях нещата много страшно и с голям стрес. Организаторите взимат спешни мерки за охрана, но въпреки това 8 страни се отказват от състезанията. Беше си страшничко, но сега не може да го покажем пред децата. Силният дух и спокойствието на възрастните дават истински кураж на децата, който се увенчава с успех. 3 бронзови и 2 сребърни, 5 медала от 7 възможни. Радостни сме, защото значи, това е елита на аеробиката в момента. Много упоритост, труд и дисциплина, защото без тях няма как това да бъде постигнато. За новините на Нова, Живко Константинов. Като резултат от последните събития, отказ от почивки в Турция, българи вече анулират пътувания, но за сега агенциите не регистрират сериозен отлив. Въпреки това, Турция отчита най-сериозния спад на наши туристи от 15 години насам. Още за това от Георги Георгиев. Слушаме те. Добър вечер. Отлив на наши туристи в Турция вече има. От началото на годината до май 10 000 по-малко българи избраха да почиват в курортите в южната ни съседка. Очакванията са до края на годината спадат да е между 10 и 15% в туристите, българските туристи в Турция, но единствено при условие, че ситуацията там се нормализира трайно. В противен случай, анулираните ваканции ще са много повече. Лято край бреговете на Егейско море. Допреди дни тази оферта за почивка в Турция звучеше атрактивно. Сега обаче по-скоро тревожно и анулираните пътувания не закъсняват. Има обаждания за откази. Ние осъмнахме при наистина форс-мажорни обстоятелства. Затворени граници, забрана за пътувания. Туристите, които не можаха да достигнат до желаната почивка, ще получат парите си обратно. След като бариерите се вдигнаха, а ситуацията по улиците успокои, пътуванията към Турция продължават. 7 нощувки имаме всеки петък. От 15 години замилена почивка означава Турската ривиера. Временното напрежение там няма да я откаже от пътуване и това лято. Няма да отменя резервацията, която имам и почивката, която предстои. Самите курорти са много така, хората са загрижени за сигурността на туристите и не смятам, че ще има проблеми. В турагенците всяко анулиране на почивка означава загуби. Затова с безпокойство следят ситуацията зад граница. Даваме възможност на хората да се сменят датите, за да се успокоят, или даваме възможност за други дестинации. По-трудно е с туристите, които вече са платили почивката си преди месеци. Губи цялата сума, която е внесена по ранно записване, като има право да си пренасочи датата за по-нататък. В момента турците даже са склонни да се пренасочат сумите и за следващата година. Въпреки притесненията на бизнеса, записванията продължават. Турски продукт е много добре познат на българските туристи. Цената е изключително изгодна, така че като цяло туроператорите са повече притеснени, отколкото реално да виждат спад. А минусът за едни ще е плюс за други. Това е момента, когато могат да се възползват от добри услуги. Някои от почивките вече са с 40-50% по-евтини от миналата година. За новините на Нова, Георги Георгиев.
Сега, спецакция в центъра на София. Полицията штурмува пространството около джамията Баня Баши в търсене на нелегални мигранти. Сега там е Десислава Георгиева. Деси, какво се случва в момента? Добър вечер. Акцията приключи ли? Приключи тук в район на джамията Баня Баши. След обед десетки полицаи, пеша и с патрулни автомобили дойдоха тук и започнаха да проверяват периметъра от Баня Баши в посока Централна гара, където по булевард Мария Луи, където знаем всички, че има достатъчно хостели и е станало като място, на което има доста мигранти. Докато ние снимахме, видяхме задържането на един. Оказва се обаче часове по-късно, че задържаните са 13, от които 10 са без документи и са отведени за изясняване на самоличността им, а трима са от български происход и един от тях е бил обявен за общодържавно издирване. Всъщност тези акции ще бъдат регулярни. Утре, други ден, по-други ден се очаква също полицейско засилено присъствие тук, с цел да не се стига до инциденти, както и да няма нелегални мигранти в района. Общия брой на задържаните само днес тук в София е 33. Слава Георгиева за спецакцията на полицията срещу нелегалните мигранти. Благодарим ти. И като говорим за това, Сърбия изпраща извънредно армия по границата си с България. Заради мигрантския наплив, сръбското правителство реши да засили граничния контрол с съвместни военни и полицейски патрули. Каква е ситуацията в момента? Николай Василковски. Решението на сръбските власти въобще не е изненадващо на фона на това, че ситуацията с бежанците напоследък доста се изостри. Около 300 души всеки ден пресичат сръбската граница. И на фона на това, че Австрия и Унгария не позволяват тези хора да продължат своя път на запад, те остават блокирани тук в Сърбия. Освен това, сръбските власти обвиняват България, че не полага достатъчно усилия, за да опази границата. В малките планински селца по българо-сръбската граница битува страх, притеснение от нашествие на мигранти. Има ги и минават. И никой не може да ги спре. Какво да ви кажа, това е демокрацията. Преди години не беше така. Сръбските власти твърдят, че най-много нелегални чужденци нахлуват от българска страна. В близките дни военните планират да се разположат по границата. Желим да защитим нашу държавну границу. Искаме да защитим държавната си граница. За много кратко в Сърбия влязоха наистина много хора, които няма къде да отидат. Те не желаят да остават тук. И ние сме взели такива мерки, нали? Но хубавото е, което можем да кажем, че няма промяна в динамиката на миграционните потоци. По последна информация, мигрантите на територията на Сърбия са близо 3000, а заловените трафиканти за последните две години наброяват 1500 души. Центърът за бежанци в Белград е пълен и от началото на юли не приема повече хора. На ден идват 300-400 души. Вече достигнахме максималния капацитет на центъра. Намираме се на граничния пункт Връшка Чука. Както можем да видим, все още военни патрули няма на границата. Това се очаква да стане в близките дни, не само на този пункт, а и на всички останали между Сърбия и България и Сърбия и Македония. Информация на Николай Василковски. А във Франция хиляди французи сведоха глави в памет на жертвите от атентата в Ница. Премиерът Мануел Валс обаче беше посрещнат с освирквания и викове оставка. Последваха аплодисменти, но за пожарникарите помагали за спасяването на десетки пострадали след атаката на камиона-убиец. Атентаторът от Ница е подготвил нападението си поне десетина дни по-рано. Това установи разследването. 31-годишният Мохамед Болео е имал съучастници. 200 следователи работят сега, за да установят кои са получателите на SMS-ите, които Болео е изпратил минути преди да премине с камиона по крайбрежната улица. И отново у нас 4 години от атентата на бургаското летище Сарафово на 18 юли 2012 година при терористичния акт. Загинаха петима израелски граждани, българският шофьор на взривения автобус и извършителят на атентата. 4 години по-късно вече има обвинени, те обаче ще бъдат съдени задочно. Подробностите сега от Цеца Алексова. Слушаме те.
Здравейте! Преди минути тук завърши тържествената церемония по почитане паметта на жертвите на първия терористичен атентат в най-новата ни история. Този от 18 юли 2012 година тук на летището в Бургас. В 17 часа и 23 минути на днешния ден, преди 4 години, мощна бомба, активирана на паркинга пред терминала за пристигащи пътници на летището в квартал Сарафово, отне живота на 6 мирни граждани. Българският шофьор Мустафа Кьосов и израелските граждани Ицик Коленги, Амир Менаше, Елиор Прайс, Маор Харош и Кошава Шрики. Тогава загина и атентаторът. Точно 4 години след атентата, в петък, в края на работния ден, прокуратурата е внесла обвинителни акт в специализирания съд, който ще гледа делото. В 80 тома са събрани над 20 000 страници от разпитите на над 170 свидетели и данните от над 100 експертизи. Двама установени атентатори – Мелиат Фара, ливанец с австралийски паспорт, и Хасан Хасан с канадско и ливанско гражданство. И двамата обвинени в помагачество към тероризъм. Тоест, и двамата са обвинени в извършване на действия, с които са подпомогнали извършителя, който е загинал, да и осъществи терористични атаки. От тук насетне всичко е в ръцете на съда. Те обаче ще бъдат съдени задочно, защото властите все още ги издирват. Третият участник в групата е самовзривилият се атентатор. По техни сметки са превеждани суми от свързани с военното крило на Хизбула, а парите са теглени с международни дебетни карти от банкомати в Несебър. Семействата на загиналите при терористичния атентат още не могат да понесат загубата. За 4 години животът ни се промени. Сега имаме съвсем различен живот. Трудно ни е да се връщаме към това, което ни се случи. Искаме да бъдат арестувани поръчителите, защото още не са хванати. Искаме, както се казва, око за око. Усещането, че животът на 6 семейства се промени коренно в този момент и мъката ще ги съпътства до края на дните им. Свещ в памет на всеки от загиналите запалиха близки и роднини. Точно в 17.23, когато преди 4 години адската машина взе 6 невинни живота, настъпи едноминутно мълчание. Следователят от Несебър Иван Христов, станал известен с имотното си състояние, е отстранен от длъжност. Той е обвинен за злоупотреба със служебно положение, това обяви в Бургас главният прокурор Сотир Цацаров. Името на несебърския следовател нашумя след съмнения за нерегламентирани връзки с Димитър Желязков очите. Предстои на Христов да му бъдат повдигнати още обвинения. Преди седмици той обясни пред Нова, че е бил заплашван и категорично отрече твърденията, че е разпъвал чадър над мити очите. Очаква се да бъде повдигнато обвинение и на Димитър Желязков за стрелбата в Слънчев бряг, в която самият той пострада тежко. В момента тъкат проверки и във връзка с таксиметровата компания на мити очите в курортния град. Констатирани са нарушения, състоянието му остава критично. Ще падне ли ДДС върху дарените храни? Отговорът след минути. Очаквайте и още. Държавата няма да връща пари за скъпите винетки. Още метро в София до дни. От кога и до къде ще се движи подземната железница? Държавата няма да връща пари, ако съдът постанови, че поскъпването на винетките е незаконосъобразно. Това заяви в студиото на Здравей България регионалният министър Лиляна Павлова. Според нея процедурата е спазена, а проекторешението за по-високите цени е било публикувано на сайта за обществено обсъждане 2 седмици. За сега е поискана нова експертиза и повторен разпит на вещите лица и свидетелите. Дори и Върховният административен съд окончателно да се произнесе срещу по-скъпите винетки, държавата ще приеме ново постановление, спазвайки препоръките на съда. Цената и стойността на винетките към момента са тези, които са, и те няма и не могат да бъдат отменени. Тоест, ако падне и това нямаме решение, ще има ново решение. Няма така как да сме в хипотеза на връщане на пари, тъй като то не отменя за назад, а говори за напред. Тепърва пред нас стоят много възможности и хипотези като решение, но пак казвам, каквото и решение да се приеме, то няма ретроактивно действие, няма да има отношение назад във времето, няма да отмени цената назад, няма да сме в съответно хипотеза на връщане на средства, поради това тълкователно решение отново на вас. Това не е моята позиция, това е което четем от тълкователното решение.
Гаф с ремонта на столичния булевард Владимир Вазов, фирмата изпълнител асфалтира не само тротуара, но и дървета в района на Герена. Как бяха прикрити следите? Ще има ли наказани? Това провериха Марина Малашева и операторът Георги Найденов. Само месец и половина след старта на най-мащабния столичен ремонт за годината започна да се говори за недоразуменията му. С нов асфалт може да се похвали не само тротуарът около стадион Георги Аспарухов, но и дърветата. Изпълнителите си спазват проекта. Там имат асфалт до оградата и асфалтират до оградата, въпреки че до оградата има и дървета. Изпълнителите асфалтират без да знаят дали дърветата, около които асфалтират, трябва да останат. От сдружение Спаси София разпространяват снимките в мрежата. Няколко часа след публикуването на куриозните снимки в интернет, от асфалтираните дървета няма и следа. Проблемът беше решен по един изключително лесен и бърз начин – с изкореняването им. А после и с разчистването. Изпълнителите на обекта на място твърдяха, че това било правилната технология, т.е. първо заливаш дърветата с асфалт и после режеш около тях. Скандалът стигнал и до ушите на столичния кмет. Последва незабавна проверка и обещания, че ще има наказани. В бързината си да положат асфалта, не са изчакали колегите, които се занимават с рязането на дървета и се стигнало до този абсурд. Абсолютно безобразие. Този, който го е изпълнил, е виждал каква глупост прави. И въпреки, че фирмата, на която е възложена реконструкцията на булеварда, не е изневерила на поговорката бързата работа срам за майстора, не тя ще отнесе глобата. Тук е трябвало да бъде проследено от надзора и координирано от него. В момента глоба е 10% от стойността на договора на строителния надзор. Асфалтираните дървета далеч не са прецедент. Сред пионерите в тази област са видени харманли, които преди година се прочуха с новите си строителни методи. За новините на Нова, Марина Малашева. Но и нещо много хубаво от София метрото до квартал Хладилника тръгва до дни. Официалното откриване ще е в сряда. Наде Хамдан обаче ще ни покаже всичко в аванс. Намирам се в новата метростанция Сердика. Над мен е кръстовището на булевард Черни връх и улица Сребърна. Това е последната станция от втория метро лъч и както можем да видим, тя вече е напълно готова и оборудвана с всичко необходимо. Входовете към нея са 6, а целият участък, който беше изграден, е с дължина километър и 300 метра. Влакчетата вече се возят в новия участък, но за сега без пътници. Качваме се от новата станция, за да тестваме новото трасе. 2 минути и половина ни отнема да стигнем от тук до следващата спирка. Вратите се затварят. Следваща станция – Джеймс Белчер. Атанас е машинист в метрото от 10 години. Той ще е сред хората, които ще ни возят по новия участък. Чакахме го и ние, и пътниците. Сега вече трябва да е друго. Трябва да се облегчи максимално. Ще се возят на ден от тази станция специално. Около 15 000, между 12 и 15 000 пътника. Сред тях е Станислава, която всеки ден пътува от Люлин до тук, за да стигне до работното си място. Няма да се прекачам долу да взимам рейсовете или трамваите. По-удобно ще бъде, по-бързо. Задръстванията тук обаче продължават и след края на строителството, защото сега се работи по разширението на булевард Черни връх. Тапите вече се изписват на електронното табло на булевард България. Времето за преминаване е едно от нещата, което се визуализира на таблото. Също от системите за ранно предупреждаване за инциденти може да се каже опасност от задръстване, заледяване, зависимост от пътните условия. Планира се още 5-6 табла да бъдат монтирани и София. Поетапно ще ги правим в следващите няколко години. Защото искаме да намерим тези места, където ще предизвикаме най-голям ефект. А сред задръстванията, за които ни предупреждава таблото, са и ключовите кръстовища, на които се строи третата метролиния. Очаква се тя да е готова през 2018 година. След пускането на новата станция в столицата вече има 40 км метролинии, 35 станции общо, а пътуващите с подземната железница се очаква да достигнат до 350 000. Информация на Наде Хамдан. И неволите след лошото време продължава с чупени стъкла и вглъбнатини по таваните. Това е равносметката след невижданата градушка, която върхлетя Пловдив в петък. Резултатът – опашки пред офисите на застрахователите, както и сервизите са пълни с хора. Пламен Аргиров е бил на работа, когато започнала градушката. След като се прибрал, видял щетите. Излава се на апартамента отчукана, колата отчукана и трябва сега в момента автокасо ще покрие. Това ще се оправи, това във Марина. Всичките тук, които виждате, сме с щети от градушки. Значи за мен не се реагира изобщо. Липса на ракети или липса на пари. Пламен беше сред хората, загубили часове от понеделника си, за да чакат при застраховател. След градушката в Пловдив, хиляди автомобили имат вдълбнатини по покривите. Сервизите пък са пълни с автомобили с чупени стъкла.
Почти на ден по около 100-150 коли има. Даже нашите служебни коли са счупени, защото то са много изведнъж инцидентно и няма как да се покрият колите. Бурята в петък продължи повече от час. Ураганен вятър повали клони и дървета, а заради запушени шахти някои улици се превърнаха в реки. Градушка, листата на земята, първите капки вода запушват всички шахти. Ние знаехме, че ще има такава ситуация. Предишните няколко дена имахме разпореждане към чистота да отпушват всички шахти. Въпреки това, множество улици и булеварди в Пловдив се оказаха под вода и няколко часа движението в града не можеше да се възстанови. ДДС е върху дарените храни на път да отпадне от до година. Сега за производителите и търговците излиза много по-изгодно да унищожат продуктите си с изтичащ срок на годност, вместо да ги дарят. Финансовият министър Владислав Горанов даде зелена светлина за законови промени, които да донесат данъчни облекчения на дарителите. От Българската хранителна банка пресмята, че това ще увеличи сериозно количеството дарена храна. Сега у нас се даряват между 270 и 300 тона продукти на година. Омбудсманът Майя Манолова и хранителният бранш обещаха до края на месеца да внесат предложение как правилата да се променят, без да дават възможност за злоупотреби на фирми, които по този начин искат да спестят от ДДС. Една политическа новина. Нов опит за узаконяване на партия ДОСТ. Делото беше публично разпределено във Върховния касационен съд. Калина Влайкова проследи жребия. Делото се падна на съдия Светла Чурбаджиева. Делото не само беше разпределено публично, но и под надзора на председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. За да няма съмнение, че някъде другата извън съда, а не тук в тази сграда, се решава казуса. Такива съмнения тръгнаха от към ДОСТ, след като първата инстанция в лицето на Софийския градски съд ги поряза заради турското име, което не нарушавало буквата на закона, но нарушавало неговия дух. Духът на законът е най-важното нещо. Високопоставени политици от ДОСТ не се появиха, само изпратиха свой представител да наблюдава жребия. Очаквам справедливост от Върховния касационен съд. Делото ще се гледа публично още през лятната ваканция на съда. Решението ще е окончателно. Очаква се то да е ясно в началото на август. За новините на Нова, Калина Влайкова. Новините на Нова продължават. Ето още теми в емисията. България почита Левски. Левски, дяконе, апостоле! Скандал в спорта. Русия масово прикривала положителни допинг проби на спортистите си. Трансплантациите в България все още са под средното ниво в Европа. Според статистиката, всеки ден на Стария континент умират 12 души, които чакат своя донор. Сега ще ви разкажем историята на едно момиче с много рядка трансплантация. За нея спасението се оказва само на няколко зелени светофара разстояние. Тя е една от трима в цяла България, които си поемат дъх благодарение на чужд бял дроб. Казвах максимум две думи и трябваше да спра, за да се почина. Така е до юли миналата година. Трансплантацията си Таня чака от 2010-та. Добрата новина идва от Виена и една българка в чужбина. Тръгнахме сутринта и тя ми каза, никога през живота ми не ми се е случвало да тръгна по този маршрут и да няма нито един светофар, който да свети жълто или червено. Всички бяха зелени. От този момент нататък също не ми се е случвало това. Просто онази сутрин тръгнахме и беше всичко, беше така, в наша полза. От тогава насам зелената светлина съпътства Таня. Благодарение на неизвестен донор. Година след операцията Таня продължава да се възстановява. И както всяко начало, и това е трудно. Аз исках телефон да се обада на нашите, всъщност не можех да говоря, защото имах дупка тук на гърлото, през която ми минаваха тръби и така нататък. И звук не можех да издам, но исках телефона да се обадя на нашите. За сега в България не се правят трансплантации на бял дроб. Един от проблемите като цяло е доверието в здравната ни система. И все пак статистиката се подобрява. От началото на годината у нас са направени общо 28 бъбречни, чернодробни и сърдечни трансплантации. Нуждаещите се от донорство на различни органи са повече от 1000. Най-добре е, разбира се, да развиваме донорството от починали в мозъчна смърт, което не означава, че трябва повече хора да умират. Всяка мозъчна смърт, която е настъпила поради невъзможност да бъде спасен човек, да бъде диагностицирана. А без трансплантацията преди година 10-минутното ни интервю с Таня щеше да се проведе много по-трудно. Трябваше да спираме сигурно минимум 5 пъти.
За новините на Нова, Златина Захирова. 10 медала за български ученици на международното състезание по математика в Хонг-Конг сред конкуренция от 24 държави, 40 отбора. Голямото постижение е шестокласникът Ангел Райчев получи максимален брой точки, златен медал и успех, който не се е случвал от 2010 година насам у нас. Голям празник, 179 години от рождението на Васил Левски, годишнината се отбелязва в цяла България. Кулминацията е в Карлово, родният град на Апостола на свободата. Честванията в родното място на Апостола Карлово започнаха с тържествена литургия. Хората поднесоха цветя и на гроба на Гина Кунчева, майката на Левски. Левски, дяконе, апостоле! А тези ученици са участници в похода по стъпките на Апостола. Те са изминали различни маршрути през Централния Балкан, за да пристигнат в Карлово точно днес. Постепенно се запалих и освен това идеята. А и обичам да си ходвам в планината, така че... Трудно е, но е много удовлетворяващо. В София официалните чествания бяха под звуците на гвардейски оркестър. Пред бюст паметника на Апостола в Борисовата градина. Кой има рожден ден, баба, днес? Васил Левски. Ти какво знаеш за Васил Левски? Ами, че се борил за свобода. За нашето семейство и особено за нея, той е най-голямия герой. Бях преподавател едно време по история и съм се старал винаги да изтъквам тези моменти. Доколко съм можал, ще кажат моите ученици. Сега спорт и времето. Бъдете с нас и в 22. До тогава. Какво още ще се случи? Гледайте късните новини през лятото със специално издание в 22 часа.